Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Маки Вайло, занимавам се с шаманизъм, магика и екстрасензорика от 20 години. Днеска реших, тук в прекрасната кухня на Дипломат, да сготвим едни прекрасни магически ястия с пиленце, аспержи и салата айсберг, по особен начин направена. Като десерта ще е много хубав лек крем, който ще накара душите ни така по някакъв начин в началото на зимния сезон да се поразмажа, да влезе благинка. И тук с помощта на чудесните уреди на Дипломат ще створим всичко това, на което после ще му се радвам. С уредите Дипломат днеска ще направим едно чудесно панирано пиленце по магическа рецепта моя, с аспержи и специален сос. Така, ще започваме да отпориваме флейките и пръщите от пиленце, да чистенето го правим на ръка, защото е пътвърдичко. Цъкнете така. Ще ги махнем. Така. Пиленце с сусам. Сега може да се усеща отделно вкусно. Добавяме готварска сметана към всичко това. Нареждаме аспежите към готовото пиленце и изчакваме докато са готови да ги полегне с вълшебния сос. Правим една чудесна вкусна салата айсберг с уредите на Дипломат, която после всички ще опитаме, защото според мен това са най-добрите уреди, помощник на човека в кухнята. Това е салатката айсберг с авокадото и синото сиренце, вълшебно вкусче. Ето това ни пиленцето с аспержите и специален магически сос, който се пада ще опиха. А десерта ще е с крем маскарпоне, кисело мляко, пудра захар и от моите магически творения, защото знаете, скъпи зрители, приятели, че още на времето древните императори и царете, дори в днешно време владетелите, подбират своите готвачи да бъдат с много добра блага енергия, защото всичко това вкарват в храната. Така че в случая махаме магическия пръстен, за да не пречи на всичко това и започваме. Започваме приготвянето на нашия десерт, едно леко кремче с маскарпоне. В блендер Дипломат слагаме маскарпонето. И добавяме кисело мляко. Новия крем изсипваме в кубичките.
Така. И нещо крем, че готова да пишем. Да ви вкусим. Здравейте! Аз съм Маки Вайло, занимавам се с екстрасензорика, древен шаманизъм и магика. Развалям и махам лоши енергии. Днеска съм гост в чудесната кухня на Дипломат. Искам да кажа, че ще се погрижа този прекрасен дом, този прекрасен момент да бъде изчистен от всякакви лоши енергии. И това са уредите, които действително всеки, който вземе в дома си, ще почувства тяхното значение. Не само, че му помагат в кухнята и в това да се чувства дома прекрасен, но и самата енергия в дома. Знаете, че енергията е много важна да живеем добре. Ще бъде тотално изчистена, за да може тя да дава живот и здраве на всички, които са в този дом.